А сега ще ви покажа нещо много интересно. Индустриалните нюхемшири се оказа, че лягали да мътят. О, секс. Няу. Така. Ето ги. Тройка индустриални нюхемшири. Много сладки. Много хубави. Тук са яйчицата. 15 броя. И тая, и тя. И тя има 15 яйчица. Ето ги тук. И тая също. Оп. Да ги остане да измътат хубави пиленца.